Те 5 станаха. Ами 5 повече си от още 2 обратно. Добре, бе, какво е това? Нямам представа. Не е заря. На мен не ми прилича. То няма и шум. Извънземните звезди. Направо. Офанзивно. Още идват. И изчезват после. Да, стават бели. Стават бели и изчезват. Това идват още, знаеш колко. Няма да ги снимам вече, защото ме заболя.